girls and polite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Здравейте хора и добре дошли в моя канал. Благодаря ви, че избрахте да гледате моя видео. Днес с мен е Кари и нашия фотограф, който е за... Днес ще правим нещо много готино, ще ви дадем някакви идеи, не виждам, за снимки в центъра на София, някакви готини места и идеи, някакви неща, които може да пресъздадете. Така че, нека да започваме. Let's get into it! Кой начин е на този камък за сега? Ето е първия кадър. Ще видим фотографа как ще се справи, защото аз съм просто човека зад камерата. Абе, трябва да се обърнеш от другата. Сам. I feel awkward. I feel a bit useless, but it's okay. Аз просто дух. Иска само тялото. Ти може да кажа да бъде това. Я виж. Хора, стигнахме до следващото място. Ето го. Как ще да плесна? Стигнахме до следващото място. В сами в профил. Не. Ето. Ау! Ето тук ще снимаме. Да. Хора, избрахме подходящото място за снимки. Кари притеснена, че някой животно ще изкочи. Защото не си харесвам тази страна и за това. Фотографа? Не знам как да съм. Ще станат много готини снимки. Това е втората ни идея. Между другото, най-вероятно ще качим някои от тези снимки в Instagram, така че има линк в описанието, инстаграмите на тримата. Така че, check it out! Брате ни трето районно. Тук ще прегрешим малко хора. Айде по-бързо. Ставаме така към това. Да, и за да се вижда. Айде, давай. Защо се бъде? Тук танцуват моите кей-попъри. Да. Ще има много готини. Между другото, този локейшън ви го даваме да се снимате, ама да знаете, че в момента е малко преградено. Така че... A few moments later. Айде, третата снимка. Мисля, че ще стане много яко. Цялваш ли? Сменихме малко кадъра. Експерт. Тук може да видите инстаграма някъде. Ето тук. Да го пишете за фотосесии. Дай. Ох! Малко Кой дясно? Там.
Лунната походка. Профил на дей. Хора, отправяме се към последната... О, виж как готино се вижда отзад. Последната ни дестинация, последното място, на което ще снимаме и ще ви дадем някакви идеи. Вече се получават много яко до сега, вие ги виждате. Да. Нещо ще кажеш ли? Не. Всичко е точно. Аз като фокусирам къде е гър. Ще видим направото? Защото много е свест. Стигнахме до Картие. Тук ще се снимаме, за да си мислят, че сме много готини. Картина искаш ли? Я само... Хрумна ни още една идея. Ето тук, някъде. Мисля, че стане готино. Надяваме се да е позволено да се прави така. Тук съм малко като на модно списание, така. Как искаш? Изучаване! Айде, един. Да е апроприат за присъствие. Готви си? Да, това е добра идея. Хора, това е краят на нашето видео. Дано то да ви е харесало. Надяваме се да сме ви дали някакви готини идеи за снимки из София. Ние си правихме готини снимки. Има ги най-вероятно в Инстаграм вече, така че харесайте ги! Харесайте това видео. Абонирайте се за канала и... Абонирайте се за неговия канал, има линк в описанието. Подкрепете ни, помогнете ни да стигнем 500 абоната. Съвсем скоро ще се случи, така че... Довиждане! Добре, ще стана. Това стана! Hollywood person.